Боряна Методиева пуска лайфове. Смях и емоции вечер до вечер на лайф е силна, вярна и обичана. Първия лайф до днешния ден, тя не се променя, остава си с мен. Със смях, с истина, без маски и страх, Боряна Методиева е гласа на смеха. Откакто Боряна Методиева пуска лайфове, фенове чакат, секундите спират, когато е на лайф, думите извират. Една година труд, една година път, всеки лайф оставя силен отпечатък тук. Подкрепа, уважение, хора добри, Боряна Методиева във времето с вяра и стил. Всеки лайф е момент, който става жив. Силна, усмихната, вярна на себе си, тук не е случайно, тя го заслужава.